Dos pés, tira dos pés. Само dos pés, tira. Не подайте на живо си. Живо мило ни бам. Окей, зира dos pés, ти тира право. Ще бъда винаги, живея само за тебе. Ати! Nati! Sami! Hadi! Arif ya! Sami! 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 Справи се! Ей, оста! Какво ти има? Лимонада бе? Лимонада правим чето. Я дигни малко да видим. Маката шейк. Айде. Я да видим, я пи малко. Еха, я да видим топчето вътре. Долу, долу. Много яко, нали? Ево. Яко, бе. Sami! Yaşa komşu! Merhaba ben Rakeveço. Само уиски пя вече, брачет. Дрогаса. Видиме. Пустоне. Тя не иска люлка. Геройле, бе. Какво направим?
Ударили се? Чакай да Добре, ама ще купим. Сега ще купим. Ей, сега като слезеш. Леле, как реве? Да, дръж малко по-тук надолу, ще скараш капачката. По-надолу, а? Как се събира? Купи шейки. Що бяло си избрал? Мляко има с газирана вода и с студен чай. И тя се избра с мляко. Нати! Само уиски, комшо. Без ръке. Ръке, мангила, буд салата, сбуця, буд скъпочила. Ходи как? Сега ще взема. Вижте къде си мора. Къде ма? Абе, вижте тук. Ами! Нате, здравей! Мъче, дай, спирай ги!